Ама шарам ми се струва, че бе. Гледай го по-сдолу. Ани, сумарага, дай да третия баща, а така, дай. Не, бат, това не може. Нищо бе, малко да го закачим аз да дойда тук. Ани. С ръка бе, бат. Лови го бе. Влизам, аз се му изкъсвам. Така. Дръж го. Дръж го. Али! Добре, че съм ясен. Дръж го бе. Али! Тежък бе. Дръж го бе. То тежък бе. Я. Фори кръг. Чакай да го снимам. Дай му апарат. Ети го. Али! Фори ръка. Гледай. Пил се някъде, по-голем. Абе, колко кила това бе? Не знам, много е голем. Ще го измериме.